Започваме с това, кое ни пречи и какво ни помага да бъдем себе си. И за да мога да ви задържа веднага в, така, в лайфа, ще ви кажа, че това са две неща. Първото нещо е нашата гордост. Това е нещото, което всъщност ни пречи. А пък другото нещо, което ни помага да излезнем от тази каша, която сме забъркали, това са емоциите ни. Ясно е, че гордостта обобщава и обединява всички емоции, как събрано в едно може да кажем, че това нещо ни пречи наистина, ако разберем, че под самата гордост има негативни емоции. Тези негативни емоции, като омраза, като ненавист, като това да съдиме останалите хора, гняв, яд, такива тежки емоционални състояния, са нещото, което всъщност ни спира да може да изразиме нас самите. И в същото време, пък от друга страна, това, което ни помага, е пак същите тези емоции, защото емоциите се появяват в човека, за да може да го блокира. Тоест, един вид да не унищожи света. Защото ние сме толкова силни в самоизявата, в мисловната дейност, в мислите, в думите и действията, че наистина може да унищожиме света. И ако се появят повече хора, които да се обединят в една идея, те наистина могат да, как се казва, да преобърнат и планетата. Какво са емоциите? Всъщност емоциите са, това е възбуда на чувства, които са като цяло записани в нашата памет. И те са се случили в миналото. Защо е важно да работим с нашите емоции? Ами за да може да махнем ограничаванията, които имаме, за да може да реализираме себе си. Тоест да бъдем свободни. Затова емоциите се наблюдават. Ако се хванеме или по някакъв начин видим, че наши приятели имат емоционални състояния, които са като ревност, като депресия, като паник, атаки. Искам да ви кажа, че това са наистина болестни състояния, в което буквално Вселената, космоса, компютъра, ако искате, софтуера на нас, човеците, които се проявяваме, блокират човека. Хубаво е, докато човека още е в съзнание, в осъзнато състояние, да започне да наблюдава и да търси помощ. Това са състояния наистина, в които няма как или е много изключително трудно е по моите наблюдения и това, което наблюдавам, развижда се от страни с други специалисти, много трудно се справя човек, когато изпада в ревност, в депресивни състояния. Появили се във вас по някакъв начин ревност, знаете, че е хубаво да търсите помощ от друга отвънка, както се казва. Тоест, това е ситуация, в която вече нещата са ескалирали. Емоции може да има и най-често има в държавите, в които човек се ражда. Защо? Давам пример. Примерно в една Испания, ние знаем, че хората там са много по-емоционални, по-темпераментни. В Германия, примерно, хората са много по-пунктуални. Те спазват дневния ред, т.е. трябва да има ред и дисциплина. Един пример за нашето емоционално състояние да говорим, защото ние много често сме пейнкилер и общо взето не подлежиме на оценка. Т.е. оценката, която може да даде някой, това е само твореца отгоре, защото пък никой човек не може да оценява друг човек. Това нещо може да го направи само този, който го е направил. И понеже ние човеците не се правиме, не се произвеждаме един друг, затова не е хубаво да даваме оценка. Е, това е едно от качествата, които трябва да придобиеме, да може да разберем как да бъдем свободни, да може да се така откъснем, да се освободим от напрежението на емоционалните ни състояния, за да може пък в същото време да бъдем себе си. Гордостта ще я сравна за кратко с егото, докато се появят и въпросите. Представете си, аз съм го казвал, свързване с чувствата, разбира се, защото живота, в който живееме, то е на база
чувствам, как чувствам света. Сензорите, знаете, зрение, слух, обоняние, вкус, тактилност, проявени с петте елемента, които имаме в тялото, въздух, вода, огън, земя и етер, всъщност ние приемаме информация за света, в който живеем. Това нещо се случва чрез чувствата. Ние чрез тези чувства вкарваме емоционални състояния, защото емоцията е emotion, което означава енергията в движение. Щом има движение, ние се движиме, дадена ни е такава възможност да се движиме, ние веднага почваме да анализираме. Това се случва в менталното тяло. На физическо ниво са ни дадени сензорите, за които ви споменах. На ментално ниво това е вече извън физическото ни тяло, както и друг път съм казал. И връзката на анализа на хардуера на вие мозъка, нали, но умът е този, който анализира и прави, отделя информацията. И връзката между физическото и менталното тяло се случва с дишането. Тоест йога го казва, това е прана майя коша, която е връзката между физическото и менталното тяло. Тоест връзката между анна майя коша и манна майя коша. Тоест, за да може да влезнем в менталното пространство, да се случат процесите на анализиране на ума, който непрекъснато обработва, използвайки хардуера, нашия ляв и десен мозък, най-често левия, защото той е свързан с правенето на връзки за това какво има в физическия свят, как се случват нещата, кое с кое е свързано логически, подредено на физическо ниво. След това се появява нашия разум и този наш разум отделя и сепарира си. Представете, тази огромна информация подрежда я подредено. След това, това нещо, всичко се случва в менталното тяло, се отделя си, представете, в един единствен файл. Този файл ние го наричаме его. Точно това его вече е като клапа, която казва пускам нагоре или не пускам нагоре. Т.е. за да мога да разберем дали имаме душа, дали има невидим свят, дали ние реално погледнато разчитаме на нашето его, как е обработила информацията от този свят и дали ще ни допусне до това осъзнаване на същност на невидимия свят. И веднага така ви отговарям на въпроса, т.е. на един от въпросите, които имам, защото аз вече си имам и въпроси по тази тема. Кое, как може да се справим, кое ни помага, това е осъзнаването. Защото само с чисто осъзнаване ние може да разбереме самите процеси, сами ние къде се намираме. Не е необходимо да правим каквито и да е помощни методики, за да може да излезнем от някакво състояние. Не говоря пак за депресивно и за ревност, силна така, защото оттам трябва наистина да имаме външна помощ. Както се казва, да ни изведат от това състояние. Но човек не си признава, че е изпаднал в такива състояния и много често вече се отдалечава от баланса, от центъра, нали? Както и психолозите разделят хората и на депресивни, на шизоидни, с прекалено много отдалечаване от балансното състояние, и за да могат да ги върнат, вече пък използват медикаментозно с помощта на химикали ги връщат. Преди да се случи това нещо, наистина има по-лесен начин. Аз винаги съм го казал, това е рейки, регресия, медитация, йога упражнения. Йога упражненията са един изключително достъпен, лесен, балансиран начин, за да може да се върнем в това състояние, в което ние се връщаме всъщност към баланса. Тоест, за да може да открием себе си, добра вечер на тези приятели, които се включват в момента, за да може да се върнем в балансираното състояние, на нас ни трябва и физически упражнения, защото освен на мисловно ниво, в менталното пространство, където е енергийното тяло, използвайки примерно методики като рейки, като енергийни практики, регресията е едно такова медитативно упражнение. Говоря за
не за хипнотичната, а за медитативната практика, защото аз практикувам такива. Хипнотичната, нещата се случват без осъзнаване, там изключително се доверявате на терапевта, на специалиста, а ако имате такова доверие към него, също работи, няма проблем. Но медитативните практики за менталното успокояване на мозъка работят точно по този начин. След това имаме мисловната дейност, това, което ви казах, че е свързано с обработката на информацията. Ако ние намалиме тази обработка на информацията в нас, т.е. махнем мислите си, по един или друг начин ги намалиме, редуцираме ги, това ще ни доведе до състояние, в което е по-близо до алфа честота на мозъка. Да кажем, мозъка ми не е толкова overburn, не е в гама честота. Там, в тая гама честота, когато имаме преработване, когато имаме прекалено много мисловни процеси, много често се случват и ситуации, в които имаме инсулти. По-надолу пък в сърцето и в кръвоносните съдове се получават инфаркти, запушванията. Стигайки вече до главата, нещата са изключително сериозни, защото това е нашия контролен орган. Ще ви дам, понеже се сетих и говоря за това нещо, ще ви дам едно много готино упражнение. Вие може да си го проверите. То е упражнение на Ниши. Той е японец, бил е парализиран до кръста и е търсил методи, с които да си помогне. Намира такива методи от йога, чете много и започва първо да ги прави в главата си, в менталното пространство, като, разбира се, тялото му е било парализирано. Започва да ги прави уверен, твърдо, че това нещо ще му помогне и малко по малко чудото при него се случва. Започват малките движения и след това започват да прави усилено тези упражнения и се възстановява напълно. Така че има начини да нямаме, исках да кажа, да нямаме, затова започнах с нещи, да нямаме тромби, защото едно от упражненията, които той дава, е за кръвоносните съдове, за капилярната кръв. Защото от нашето обездвиждване, което правим в градски условия, ние обездвиждваме нашата кръв и всъщност кръвта, кислорода, червените кръвни телца не оставят достатъчно кислород в капилярната кръв. Оттам повените не може да извадат обратно въглеродния окис и така не може да има обмяната, която се случва в алвеолите на белите дробове. Трансфер. Цък-цък. Даване, взимане, даване, взимане. Там има при него едно упражнение, което е изключително хубаво. Вижте го, аз ви го обяснявам. Легнали по гръб, краката и ръцете са нагоре и започват едни вибрирания. Целта на това нещо по гравитационен път да паднат съответно неотработилите или трудно подвижните червени кръвни клетки, ние с гравитацията да им помогнем, за да може да направят лесен обмен. Тогава има и други червени кръвни клетки и бели и други работници, които си свършват тяхната работа по почистването. Изключително упражнение. Това е упражнението, което исках днес да ви дам. Но ето едно още едно упражнение, за да може човек да осъзнае как да достигне до себе си. Това е като разбере, че емоцията всъщност е огън. Огъня, как може да се работи с огъня? Има един вариант, в който ние тръгваме да го гасиме, но пък ако той е изключително силен, това нещо няма как да се случи. Затова втория метод, той е изключително познат, обаче никога не сте се замислили защо това е така. Това е да станем по-издържливи на огън. Как се случва това нещо, приятели? Случва се като всяка сутрин пиеме топла вода. Толкова е просто. За да може да станем издържливи на огъня от емоционалните ни състояния, които са записани от нашето минало. Защото това е рецепта и на учителя Петър Дънов я дава, за да може да тялото ни да влезне в играта на огъня на слънцето.
Това е изключителна методика. Има, разбира се, и други. Ние на семинара сега, събота и неделя, ги правихме. Това ми е едно от любимите неща, когато редувам контраст между топъл и студен душ, топила. Знаете, по спа центровете комплекси, където имат особено, нали, ние бяхме на Сапарева баня, там е най 103 градуса, най-топлия извор на Балканите. Много е водата, изключително лековита и здравословна за кожата, с голямо съдържание на сяра. И най-хубавото е, че имаш възможност да редуваш топлия с студения басейн. Това нещо заздравява кожата, отваря се, сярата въздейства благоприятно и започва да прави обмяната, трансфера. Нали? Това трансфер, който ние много често си мислиме, че с храната получаваме голямо количество от енергията, обаче това не е точно така, защото ние с помощта на дишането, с помощта на светлината и с помощта на водата получаваме 80% от енергията в нашето тяло. Така че мит или самозаблуда на човеците, които мислят, че твърдата храна е нещо, от което получават енергия. Тя е факт, защото оттам получаваме лесни микро и макро елементи, които обаче нашето тяло разтваря, разгражда като отделя ензими, за да може да ги усвои. И голяма част от тези храни, ако организма ни не е подходящо настроен, не е в кондиция, може да се случи и те да излезнат от нашето тяло, като съответно ние губиме енергия. Така че помислете другия път, преди примерно да хапнете, нали, не е по-добре да направите едни дълбоки вдишвания, за да може да подготвите тялото, да се свържете първо визуално с храната, да направите една благодарствена, свързваме ръцете в благодарствена молитва, т.е. ние наричаме молитва, на изтока я наричат мудра на благодарността. Това нещо, всъщност ние даваме знак на Вселената, че благодариме за това нещо, което се случва пред нас. Това са така няколко от упражненията, които аз съм ги прилагал, защото в момента аз ви разказвам моята история. За тези от вас, които не ме познават, всъщност това, което непрекъснато говоря за душата, за тялото, е връзка, да направим връзка между тялото и между душата и тези неща да са заедно. Тоест, без да отричаме нито едното, нито другото. Хубаво е да познаваме емоциите си, защото нашето физическо тяло е това, което е благодарение на нашите минали преживявания. Представете си, в вековете, в еволюционно развитие на душата. Душата идва с опитности, с едни програми, проявява се в физическото тяло. Първата задача е, когато е зачатието, 3-та месеца, е да види дали има съвместимост с тялото. След това се появяват програмите, които влизат в тялото, докато то е в утробата на майката. След това се появяват и програмите по родова линия и затова е много важно какви програми всъщност имаме. Как може да проявим себе си, как може да разберем кои сме ние. Първо, като разберем кога сме се родили. Аз ще направя едно специално видео, скоро подготвям за зодиите, за арканите, защото ако ние не познаваме принципа на зодията и на аркана, в който сме се родили, всъщност ние не познаваме себе си. Затова е изключително важно това нещо да го познаваме. Давал съм примери с някои от зодиакалните знаци. Примерно ще дам пример с себе си и с това на коя дата всъщност е роден човека. Арканите са от 1 до 22. Това са 22 различни енергии. Човек, който е роден на 23-то число, се получава събиране, което означава, че трябва да се гледа аркана на петица. Повече в интернет може да прочетете. Да кажем, че аз съм петица. Тази петица е свързана с принципа на
на учител-ученик. Петиците много често е хубаво да намерят начин как да предадат информацията, така че да е достъпна до хората, като мисия в живота. И за тях е много важно да спазват закони. Тоест, при тях винаги всяко нещо, което се случва в деня, трябва да е структурирано. Тоест, трябва да има структура. Няма ли структура, те не могат да устроят живота си. Тогава енергията им пада. Ако искате, вярвайте, но след като го научи това нещо, вечерно време на светофарно червено, където няма коли, аз седя и чакам, нали, защото спазвам правилата. Много интересно, пробвах го дали работи, защото, нали, така малко отстрани изглежда нелогично, при положение, че няма коли, че червено, че нощно време да не минем по светофара. Обаче, истината искам да ви кажа, че това нещо работи, тези ръкани са, не знам кой ги е направил, кой ги е описал, обаче са изключително точни и аз работя непрекъснато с тях. Затова, приятели, арканите. Ще дам стойност скоро за арканите. Другото, което свързани са с мисията в живота, с това да разберете повече себе си и да разберете повече мисията в живота си. Другото, което е изключително интересно и, да кажем, даващо информация към нас, е да познаваме зодиите си. Защото Слънцето, когато изгрява, то аз съм ви го казвал и друг път, Слънцето дава изключително много информация. То зарежда всеки един човек, не случайно и главите са ни кръгли. То зарежда с информация как да работят нашите тела в този ден, в новия ден на планетата Земя. Разбирате ли, то дава информация за планетата Земя и за всички същества, които се намират на планетата Земя. Ако ние нямаме кръгли глави да поемем тази информация, не познаваме същността си, нямаме душа, която да ни дава мисията в живота, защото ако душата е чиста, ние много лесно разбираме коя е мисията в живота ни. Ако обаче имаме зацапвания от породова линия, ако искате по линия на нашата еволюция и ние сме в този живот с цел да изчистваме, тогава много често нямаме чистота и тогава не можем да откриеме мисията си. Обаче ако сме чисти, ние просто виждаме мисията и ние чистиме нашата родова линия. Тогава родовете, които продължаваме като енергия след нас, не са затихващи. А ако не може да изчистим и не разбереме принципа с какво да работиме, а това най-вече са първо нашите майки, бащи, нашите роднини, тогава ние не можем да предадем този принцип на нашето поколение, т.е. на нашите синове и дъщери. Това означава, че те, ако не могат да го поемат, не дойде някоя душа с прекалено много енергия, за да може да го осъществи това нещо, това означава, че рода реално погледнато започва да става затихващ. Благодаря ви, че гледате. Няма въпроси. Явно ви е доста интересно за тези неща, които говоря. Напишете някакъв коментар, който да е просто да видя, че, как се казва, че съществувате, а не че гледате. Защо? Защото за да заявите себе си, да бъдете себе си, да откриете себе си, когато сте активни. Това е един от принципите. Няма как човек да бъде себе си, ако не е активен. Това е един от принципите. Защото активността е мъжката енергия в нас. Ние имаме две енергии. Мъжка, женска енергия в нас. И баланса на тези две енергии, реално погледнато, ни дава начина да се задвижваме. Начина и хода на задвижването. Ето, Галя пише много интересно. Благодаря. Да, явно е интересно, щом не задавате въпроси. Така че, радвам се поне, нали, че слушате. Вижте какво може да си вземете от тези лайфове, които правя, защото накрая е хубаво да напишете кое ви е било най-полезно накрая и си напишете какво ще си вземете и какво ще приложите от това, което примерно си говорим, от това, което
сте научили. Другия път, примерно, може да зададете тема или въпрос, или в същото видео, ако ви дойде в последствие, задавайте въпроса, защото този въпрос, който ще зададете, може да прерасне в тема. Тази тема ще даде информация за другите хора. Ето, почнете да пишете. Ясно ми е, че слушате. Някои от вас могат да имат и домашни задължения, да правят и други неща, защото женската енергия по принцип е много функционална, тя е много пластова, тя може да прави много неща и да се концентрира, докато мъжката енергия, ето примерно аз като виждам, че няма никой и за мен е край лайфа, не съществува. Докато при вас знам, че при женската енергия не е така, и аз включвам сега женска енергия, за да мога да следя, че пишете и в същото време да говоря. Защо е важно да направим баланса между мъжката и женската енергия? Защото хубаво е да разберем, че ако те не са балансирани в нас, ние ако сме повече в мъжка енергия, мъже в мъжка енергия получават партньор, който е в женска енергия, за да има баланс. Какъв е смисъл на това нещо? Когато се съберат двама, целта е да се дигат. Ако жена има повече мъжка енергия, то тя привлича партньор с повече женска енергия. Защо? За този етап на развитието да могат да дигат по-лесно и по-бързо индивидуалното развитие, индивидуалността. Средата ни предоставя тази възможност ние да се подредиме така, че да лесно да преминеме заедно с планетата Земя в петото измерение. Няма как да се мине напред в вибрационно отношение в другите измерения, ако ние не следваме принципите и правилата, това, което обясних. Примерно, получаваме си енергията и информацията от Слънцето, прилагаме я в себе си и продължаваме. Забележете, без страх. Един от принципите да реализираме себе си тук и сега, това е да не се страхуваме. Има два типа страх. Един е, примерно, когато усещате, че това нещо сте го преживели. Когато има страх от нещо, което сте преживели, това означава, че той е свързан с миналото. Аз споменах, че миналото са тя емоции и чувства, които всъщност нашето физическо тяло изглежда по този начин, благодарение на нашите минали постъпки. Назвържете на синапсите, които са се образували в това да изгори паметта, т.е. да изгори неврона на база това, че има движение и силна емоция. Емоцията е emotion е енергията в движение, появили се силна емоция и движение, паметта изгаря и така се получава синапс, който е нашите спомени. Ние сме нашите спомени, нашето тяло физическото е благодарение на нашите спомени. Има дървета, които успокояват, както ти пишеш, бразите, има дървета като липата, които успокояват и всъщност трансформират стреса в хората. Има дървета като дъбът, който е изключително полезен, когато имате неразположение в нервната система, когато имаме нервност, когато имаме паникатаки. Това външната помощ, за която ви казвам, може да се случи при един дъб. Намерете си дъб, принципа съм ви го дал, заставате пред дъба, и ако той е приятелски настроен, затваряте си очите и го питате дали може да ви помогне с вашия проблем. Ако природата, Твореца, Създателя, природата, космическата програма, която е създадена, за да може да помага на всички същества, ви каже окей, тогава вашето тяло ще бъде привлечено напред от това дърво, в случая дъба. Ако това обаче не се случи и вие бъдете отблъскани назад, това означава, че е по-добре да потърсите друго дърво. То не е приятелски настроено към вас. Има много причини за това нещо. Няма да ги коментираме сега. Но го тествайте сред природата. Не прегръщайте и не заставайте до всяко едно дърво, защото както може да ви помогне едно дърво много силно, да отнеме паника, атаки и стресови ситуации, вие да се почувствате изключително добре, то в друга ситуация може да ви отнеме цялата енергия и после да се чудите седмици как да си я възстановявате. Едно от нещата, за да проявим и да изразим себе си, това е да не се привързваме. Това е изключително важно,
привързаността не помага на това да изразим себе си. Да изразим свободата да бъдем себе си означава ние да говорим на хората свободно и да разбираме, че те всъщност ни слушат и че сме разбрани. Е, това е свободата да може да си изразяваме. Тази свобода се постига, когато имаме вътрешна нагласа, вътрешна настройка за това нещо. Когато имаме подреденост между това, ние да не се привързваме към материята, към нищо. Нека да бъдем 80% човекът, който е най-важният в нашия живот. Това не е егоизъм. И да бъдем и да позволим на останалите 20% от хората да влезнат в нашия живот и да ги допуснем до себе си. Нека привързаността ни да бъде в тези граници. И в същото време да не влизаме и да не обсебваме живота на другите хора, а да бъдем в този диапазон от 20% към тях. Което означава да не помагаме на хората, ако не е поискано доброто. Нали, непоискано добро не е добро. Нека да правим хората да са силни, да ги обучаваме, да им даваме знанието и уменията и чак след това да им помагаме, ако те имат нужда, ако го поискат. Изключително важно, защото така човек се учи да иска помощ, което означава, че той потиска себе си и гордостта си, с което почнахме, и тогава той казва: аз не съм толкова важен, затова ще поискам помощ от другите, защото те ще ми помогнат. Това е да потиснат тази гордост в себе си. Така се изразяват, проявяват се, могат да говорят, да комуникират и себе си в този случай се проявява изключително силно. Виж, и аз се кефи на това нещо и човек получава енергия. Къде пише на липа пред дома ни, посъди е съпругът ми, сега цъфти и е прекрасно, муха е чудесно. Браво, виж какви хубави спомени, за което говорих. Емоцията е свързана с спомена. Хубавите спомени създават хубави емоции, които са в помощ на това да потиснем нашата гордост, за да може да проявим себе си. Приятели, благодаря ви, че бяхме заедно. Днес няма да правим вибрационни изречения, медитативни техники. Накрая искам да завърша с едно изречение, че нашата мисия е пътя, а не крайната цел. Тоест, нека крайната ни цел да е нашата мечта. И вървейки по пътя ни, ние да виждаме от какво имаме нужда и къде може да всъщност да намерим нашето щастие. Това е навсякъде около нас. Изразявайки принципа на, спазвайки принципа на Вселената, да бъдем радостни, да помагаме на другите хора, да не приемаме нищо лично, да се позиционираме към света, да имаме така ясна позиция към света, в същото време да не обиждаме, да не съдим другите хора и себе си. Нека да започнем с себе си. Благодаря ви, че бяхме заедно през тези почти 40 минути. Желая една прекрасна, приятна вечер и до нови срещи. Чао!